Добре дошли на нашето богослужение. Добре дошли на нашето богослужение. В началото, преди да отворим страница на Свещеното писание, нека да сведем глави за една обща молитва. Господи Отче наш, благодарим Ти за това, че ни даваш възможност да изследваме Твоето Слово, да използваме времето, което си ни дал, все още с благодат, да можем да проповядваме свободно. Затова Ти моля, Господи, Ти бъди с нас. И както си обещал, където са събрани 2 или 3 в Твое име, и там си Ти посред тях. Макар раздалечени, Господи, Ти знаеш, че ние сме се събрали за една и съща цел, а именно в Твоя свят съботен ден да се получим от Теб. Оставям сега в Твоите ръце, нека Твой дух да не ръководи. В името на Христа. Амин. Темата, която съм предвидил днес, носи заглавието Изпълване с духа. В времето, в което живеем, това е може би най-важният въпрос, с който трябва да се занимаваме. И не само заради духовната нужда, която всеки християнин има, но също и от гледна точка на изпълнението на пророчествата. Времето, в което ние се намираме, е времето, когато точно това обещание трябва да се изпълни. Затова ние ще говорим малко по този въпрос. Първо, нека да започнем с един стих от Библията, който се намира в началото на Деяния на апостолите, книгата Деяния на апостолите, 1 глава, 8 стих. Това е обещание, което Исус дава на своите ученици, като им казва следното. Но ще приемете сила, когато дойде върху вас Светия Дух, и ще бъдете свидетели за мен, както в Иерусалим, така и в цяла Юдея и Самария и до края на земята. Както виждаме, Бог дава поръчка на своите ученици, на своите последователи, съответно и на нас днес, да бъдем свидетели за Него. Това свидетелство се получава или то бива подпомогнато от действието на Божия дух. Тук първо Исус казва, че ще приемат учениците сила. Т.е. те имат необходимост от една допълнителна сила за започване на това дело. И тази сила идва благодарение на действието на Светия Дух. Така че въпросите, които ние може да се зададем в контекста на този стих е: ние също считаме ли се за свидетели? Ако това е така, имаме ли също нужда от тази сила, както тогава апостолите? Ние по-добри ли сме от тях, по-способни, по-голяма сила ли имаме да проповядваме, отколкото апостолите? Щом те са имали нужда, може би имаме и ние същата, ако не е и по-голяма нужда от тях. И въпросът, който най-важното да си отговорим сега в момента е: как може да имаме духа? И най-лесният начин да установим отговорите на тези въпроси е да погледнем Библията какво ни казва в тази връзка. По отношение на даването на Светия Дух, бих искал да направим един малък преглед на мястото на пророчествата, указанията, които ни е дал Бог за спасителния план, за да знаем времето, в което се намираме. И така, от гледна точка на изливането на Светия Дух, имаме едно пророчество в Библията, което се намира в книгата на пророк Йоел, във 2 глава. И в 23 стих първоначално се говори за този ранен и късен дъжд. Там се казва: и вие се веселете, синове на Сион, радвайте се в Яхве, своя Бог, защото ви дава ранния дъжд за правда и ви намалява дъжда, ранния и късния, както преди. Прави ни впечатление, че тук се казва, че се дава дъжд за правда. Това не е просто обикновен дъжд,
който напоява земята. Тук не се говори за някаква духовна реалност. Защото по-надолу в стиховете, като погледнем 28 и 29 стих, разбираме контекста на това изказване за ранния и късния дъжд. Защото по-надолу следват обясненията. А след това ще излее духа си на всяка плът и синовете ви и дъщерите ви ще пророкуват, старците ви ще сънуват сънища и юношите ви ще виждат видение, също и на слугите и на слугините ще излее духа си в онези дни. Така че Бог говори чрез пророк Йоел за едно изливане на духа. Особеността, която обаче ни се казва тук, че този дух идва както дъжда, рано и късно. Или според климатичната зона на Палестина, на Израел, земята Израел, където са се намирали Божиите люди тогава, когато това пророчество е давано, тук става въпрос за пролетното и есенното време. Така че нека да запомним именно тези две особености, за да знаем, че Библията говори за две изливания на духа, които са рано и късно. Какво се има предвид под това? Ранния и късния дъжд или даването на духа е част от този план, който Бог е изложил още от началото в своето слово. Ние знаем, че Исус идва благодарение на изпълнението на пророчества, за които конкретно се говори. Когато Исус започва своята служба, някъде около в 27-та година след Христа, той започва с думите «Времето се изпълни». И времето, за което Исус най-вероятно говори, единственото, което можем да намерим в Библията, се намира в Даниил 9 глава, където се говори за тези 70 седмици, в края на които последната седмица, в началото на тази седмица, помазаникът ще сключи завет, в средата на седмицата ще направи да престанат жертвата и приноса. И когато Исус умира на кръста, завесата на храма се разделя. С това Бог показва, че службите в светилището вече не са необходими. Защо? Много просто. Изпълнението на символа на светилищните служби е вече на лице. Истинското агне, което трябва да бъде пренесено в жертва, е бил сам Исус. И до края на седмицата приключва благодатното време за еврейския народ. Така че в това време Исус е този, който идва на земята. И това е, което между другото не се посочва в Библията. Откъде може да бъдем сигурни, че това е последното време според Библията? Защо да не е времето само, в което ние се намираме? Много често ние обичаме така да казваме, последното време е нашето време. Но всъщност апостолите още от началото са твърдяли, че времето, в което те живеят, е последно време. Както Йоан казва, например, в първото си послание, 2 глава, 18 стих. Дечица, последно време е. И като сте чули, че идва антихриста, така и сега са се явили много антихристи. От това знаем, че е последно време. Дори Йоан показва какъв е белега на последното време. По какво се познава, че е последно време. А именно, че са се явили много антихристи. Това Йоан го нарича времето на антихриста. И така ние обозначаваме това време от спасителния план на Бога, в неговата, така да се каже, в неговия календар, ако може да го кажем, на спасителния план. Спасителният план завършва с така нареченото последно време. И в това последно време идва Исус, сключва своя завет със своя народ и светилището ни показва именно тези маркировки от службата на Исус много точно в историята. Когато в храма се е извършвала жертвата, това е било в двора на храма. И Исус е ни представен чрез двора на храма като жертвеното агне. Исус умира на кръста. Така че това, което се случва в светилището в началото, в първото му отделение, така да се каже, в първата част, е било съвсем в началото на тази история, когато се полагат основите на църквата. Но ние знаем, че Исус след смъртта и възкресението си се възнася и
според посланието на евреите ни се казва, че той става първосвещеник за нас. И както жертвите са се извършвали в светилището, първосвещеника е влизал след това в светилището. Но не съвсем до края. Само в един единствен ден Исус влиза съвсем най-вътре в Светая Светих, последното отделение на светилището, което символизира времето, в което живеем, защото това е времето на съда. И така по този начин, чисто географски погледнато, според разположението на светилището, ние може да последим тази линия на спасителния план. Исус идва, пренася жертвата, след това става посредник за нас в небето и в края провежда съда, в който окончателно ще се определи кои ще бъдат част от Неговия народ в новата небе и земя. Тоест провеждането на съда. Така че светилището ни показва този план. Също празниците, които се провеждали всяка година, са посочвали в един постоянен едногодишен цикъл от началото до края тези периоди. И тук ще видим в тези празници всъщност времето на ранното и времето на късното време, фактически. Ранното време и късното време според този план. Защото в светилището има 3 празника в началото на церемониалната година. Първият празник, това е Пасхата. Пасхата е чист символ на жертвата на Исус. Начина, по който се провежда, жертвеното агне и дори самото първо провеждане на Пасхата в земята Египет, така и евреите излизат от египетската земя, от дома на робството. И така, когато Исус умира на кръста, Той ни освобождава от дома на робството. Всеки, който повярва в името на Исуса Христа и се кръсти, стане Негов последовател, той бива освободен от греха. Исус ни освобождава от греха, благодарение на тази жертва. Така че Пасхата символизирала в началото на годината именно идването на Христос и жертвата му, която Той дава. След това веднага обаче следва един празник, след самата Пасха, която се нарича празника на първите плодове. Защото когато Исус умира, първото нещо, което се случва е гробовете на много светии, се казва в Евангелията, се разтърсват, става земетресение, нали, това, което се случва при смъртта на Христос, и много светии и пророци, се казват, святи човеци и пророци, възкръсват, които дори не се казва, като подробно са дали свидетелство, са се явили на мнозина в Иерусалим. Но ние не знаем какво по-късно става с тях. Единственото предположение, което може да направим, е тези 24 старейшини, които откриваме в книгата Откровение, които стоят пред престола на Бога, са може би именно тези хора, които Бог е възкресил като първи плодове. И това, между другото, апостол Павел също го загатва в посланието си, като казва, че той дойде, пожертва се за нас, умря на кръста и така нататък, и като грабна плен, така да се каже, първите плодове, стана цар на царете и, така да се каже, първият от началото на това ново царство на Бога. И всички, които вярват и, така да се каже, приемат Исус, влизат в това царство. Но първите плодове, които Исус взема от този спасителен план, са именно тези хора, за които се говори в Евангелията. Така че и този празник се изпълнява исторически, де-факто, веднага след жертвата на Исус, когато Той умира на кръста. И според тази хронология, следващия празник Петдесятница е времето, в което трябва да се изпълни нещо. Така и става. Исус се явява на своите ученици в продължение на 40 дена. От тук, за съжаление, идва едно неправилно суеверие, че душите на починалите се бродят в гробищата или някъде по земята 40 дена. Всъщност това не е нещо, което Библията казва, но е извлечено от това, че Исус се е явявал 40 дена на учениците и много хора казват, значи душата на мъртвите е тук 40 дена. Затова и са тези празници, които са измислени в следствие на неправилно тълкование на тези стихове. Но Исус се явява 40 дена на учениците си и в края на тези 40 дена, както четахме в Деяния на апостолите, Той им дава тази поръчка, казва им, изчакайте да ви се даде Светия Дух, да получите тази сила. Възлиза и 10 дена по-късно
идва празника на Петдесятницата. И буквално тези събития се случват точно в времето, в което са ги празнували евреите. В тази година, по времето на Пасхата, Исус умира. Евреите са празнували Пасха, Исус умира точно в това време. Първите плодове, веднага след това следва този празник и възкресените, които са се появили на много хора по времето на Исус, когато той бил в гроба и след това, когато възкръсва. Тези хора явно също с него заминават в последствие. И 50 дена по-късно, точно когато евреите са празнували Петдесятница, и се случва даването на Божия дух. 50-ното събитие го свързват християните именно с изливането на Божия дух. Евреите са го свързвали с този празник, който е следвал просто 50 дена след Пасхата. Но наистина така буквално исторически това се случва. И ние знаем, че това време са пролетните празници. Началото на церемониалната година. И останалите, за които няма подробно да говорим сега в момента, защото не ни е целта да разглеждаме тези подробности чак толкова, имаме още 3 празника. Празника на тръбите, после Деня на умилостивенията и после празника на шатрите, но тези се случват в края на церемониалната година, или по-скоро в есенното време. Тоест имаме ранни и късни празници, пролетни и есенни празници, които се намират в светилището. И те посочват определени стъпки от този спасителен план. И ако Пасхата, първите плодове и Петдесятница се изпълняват исторически във времето на Исус и апостолите, още в началото, то тези 3 следващи последни празника се изпълняват във времето на края. Тръбите предупреждават за идващия съд. Това е предупреждението за настъпващия съд. Деня на умилостивенията представлява самия съд. Целият празник представлява именно това очистване на светилището, т.е. провежда се съда. И шатрите завършват цялата, така да се каже, тази поредица от празници и е свързан с радостта от спасението, която спасените ще имат в края. Но всичко това се случва в края на церемониалната година. И след това наново, следващата година, тези празници пак се повтаряли и така всяка година е имало едно свидетелство пред Божият народ за спасителния план на Бога. Който го е разбирал това, е знаел какво да очаква. А още повече, когато апостолите го преживяват, те вече разбират буквално как се изпълнява всичко това. И че всичко това е било само един чист символ. Така че ние имаме ранен период и късен период, или ранното време и късното време. Затова се говори в Библията и за ранния дъжд и късния дъжд. Тоест, в началото, за да започне с църквата с мощ и с сила, Бог дава един тласък чрез изливането на духа. И в края, преди да се завърне втори път, за да приключи окончателно делото, Бог е обещал пак даването на духа по същия, така да се каже, впечатляващ начин, както се е случило при апостолите, със сигурност, както е станало в началото на историята. Така че периода на църквата, ако може така да кажем, на новозаветната църква, т.е. времето на апостолите и до края, е време, в което Бог го започва с изливането на Светия Дух и го завършва с изливането на Светия Дух. Това е идеята за ранния и късния дъжд в Библията. И така, какво представлява даването на духа? В книгата Деяния на апостолите, първата глава 8 стих, ние прочетахме: но ще приемете сила, когато дойде върху вас Светия Дух и ще бъдете свидетели. Целта на даването на духа е, за да може апостолите да бъдат свидетели. И то не къде де. В Иерусалим, цяла Юдея и Самария и до края на земята. Тоест, окончателно тази задача ще бъде приключена, когато цялата земя чуе за Евангелието, което Бог дава. И ние живеем във времето, в което това реално може да се изпълни. Ако апостолите са се стараели по тогавашния цял свят, който са познавали, да достигнат всичко, което е могло, със сигурност не са успели или нямало как да завършат тази поръчка. Те са знаели, че е времето на края, но не са предполагали колко време това ще трае. Повечето от тях са очаквали
още по тяхно време Исус вече да се завърне втори път и да се изпълни обещанието, докато те са още живи. Но това не се случва, защото планът на Бога включва едно наистина довършване на тази поръчка до края на земята. И ние живеем във времето, когато благодарение на тези комуникации, връзки, съкращаването на разстоянията между хората, днеска с самолет може да отидеш за много кратко време до другия край на земята, разпространяването на литература, интернет, телевизията, телефонните връзки, съобщенията, печатната литература, всичко това са постижения на времето, в което ние живеем, които помагат именно довършването на тази поръчка. Но техническите средства, които са ни на разположение, не са основният инструмент, който Бог иска да използва. Бог иска да ни даде тази сила, за да можем да приключим това свидетелство, което Той дава в началото още на своите апостоли. Така че последното поколение, което ще живее преди идването на Христос, има привилегията да преживее същото пробуждане и реформация и изливане на духа, така както са го преживяли и апостолите в началото на историята на църквата. И по-надолу не се казва, след като Исус им дава това обещание, какво правят апостолите на практика. В първата глава пак четем, в 13 и 14 стихове: и когато влязаха в града, се качиха в горната стая, където пребиваваха Петър и Йоан, Яков и Андрей, Филип и Тома, Вартоломей и Матей, Яков Алфеев и Симон Зелот и Юда Яковов. Всички тези единодушно бяха в постоянна молитва и моление с някои жени и Мария, майката на Исус, и с братята му. Ние разбираме, че това не са били само единствените хора, които са се молили там. По време на тези молитвени дни, 10 дена, се явяват фактически. Ние знаем, че са присъствали всички ученици на Исус заедно с други жени. Дори правят избор на един човек, който бъде 12-ти апостол, с което явно апостолите малко избързват, защото истинският апостол, който Бог сам се избира после, знаем апостол Павел, затова той има толкова централна роля после в Деяния на апостолите, но целта не е била това основно. А именно, че първо са били заедно, пребивавали са заедно, били са единодушно. Тук искам да обърна внимание на нещо, което в последните десетилетия, ако не да кажа повече от век нататък, нека да го кажем така, с началото на индустриалната революция започват да се случват такива промени в нашето общество, които все повече и повече ни пречат да правим именно това, което Библията ни казва, че е било едно от условията, за да се случи събитието, което Исус им обещава. А именно единодушието, събирането, заедното пребиваване. Още повече днес, когато се намираме в времето, в което заради тази пандемия всички хора са наплашени, всичко е затворено, хората не могат да се събират. Апостолът обаче предупреждава в Евреи, 10 глава, 25 стих, като не преставаме да се събираме заедно, както някои имат обичай да престават. Още по времето на апостолите хората си казвали: аз мога да си бъда християнин и вкъщи, мога да си стоя пред прозореца и да гледам през него Божието творение, и в съботата включително. Най-вече не е необходимо ние да се събираме, това не е толкова важно, но ние знаем, че за да се изпълни това събитие, апостолите се връщат, те не се разпръскват, не тръгват на някъде да почват да вършат нещо, те се събират първо, и то не просто за да се съберат, а идеята е била, че те са били в постоянна молитва. Идеята е била, че те са се молили. И във времето, в което ние живеем, виждаме едно ерозиране на точно на тази предпоставка. Не само, че времето се изменя, в което живеем, плюс тази пандемия, която беше през изминалата година, но и отношенията между хората, дори и в църквата. Когато аз повярвах и се кръстих, това беше
1992 година. Тогава в църквата в България имаше 3 богослужения. Едното беше в началото на съботния ден. И това е петък вечер, когато събота започва от залез слънце. И всяка петък вечер имаше така нареченото молитвено събрание. И на него идваха почти всички в църквата. После събота сутринта беше главното богослужение, централното богослужение с събота училище, с проповедта и така. И вечерта, събота вечер бяха младежки програми, различни проповеди, гости. Повечето бяха тези съботи вечери бяха организирани от младежи. Това беше начина, по който църквата по времето на комунизма се опитвала да интегрира и, така се каже, ангажира младите хора в дейността на църквата и в изработването на богослуженията и тяхното провеждане. Днес обаче постепенно тези неща изчезват все повече и повече. Първото нещо, което започна да изчезва, бяха молитвените събрания. Петък вечер идваха все по-малко и по-малко хора. Уморени, работещи, скапани, прибират се вкъщи. Затова, може би самите хора не са виновни, но обстановката, в която ние живеем, ни ангажира все повече времето, което ние може да отделим. И се намираме в положение, в което се налага, за да преживяваме, така да се каже, да извършваме професията или там това с нещо, с което се издържаме, то ангажира толкова до такава голяма степен времето ни, че ние нямаме време за да се събираме заедно, дори за молитвени събрания. Това изчезна с течение на времето, съботите вечери също намаляха и така както това вече се е случило много по-рано и в западните държави, това се случи и в България. Когато дойдох тук в Австрия, това ми направи впечатление за хората на Запад, за вярващите на Запад. Основно има едно богослужение, това е събота. Сутрин. Всичко останало е, евентуално може да се направи някакво допълнително събитие, някакво допълнително богослужение, някаква екстра, може би семинар или нещо такова, но от време на време хората вече са свикнали тук, само веднъж се идва. Молитвеното богослужение липсва. Молитвите, които се чуват в църквата, са формални, нямам предвид в пълния смисъл на думата, но една молитва в началото, една в края, за събота училище, за проповедта и това е. Нямаме време за молитвено събрание. А колко това е важно като условие за ранната църква, ние го разбираме от самата история. Те са били в молитва. И не какво да е, просто молене. Ние знаем, че те са били единодушни, те са изповядвали един на друг грешките си, греховете си, конкуренцията, която съществува между апостолите, който всеки искал да бъде по-голям и така нататък. Всичко това изчезва. Хората подобряват взаимоотношенията си. И вижте времето, в което ние живеем. Преди да се изпълни това, Сатана толкова успешно и хитро е успял да ограби църквата от тази възможност за отделяне на време именно за тази дейност. Ето сега стигаме в един апогей, в който дори църквата въобще не може да се събере. Аз в момента проповядвам в една празна зала. Това е. Всеки си стои вкъщи. Някой може да каже, да, ние виртуално сме общо заедно. Може би някой така го счита, че това не е задължително човек да се събира на място, още повече във времето, в което живеем, толкова опасно и така нататък. Няма значение какви са опасенията по отношение на съвременната епидемия, но факт е, че с течение на времето, не само миналата година, 2020 година, но с течение на много години, това изчезва като желание и стремеж на вярващи да се събираме, да се молим, да бъдем единодушни в един дух. Единодушието също се изпарява. Едното изчезва и другото също изчезва. Вярващите са разединени по различни въпроси. По отношение на политиката, по отношение на Библията, либерални, консервативни, против ваксини, за ваксини, против това, за онова, за ръкополагане на жени, против и така нататък. Какво ли не разделя църквата вътре. Вярно е, че времето, в което живеем, ни е предсказано, че точно и това ще се случва. Така се случва пресяването. Но е много тъжно, когато
покрай тези процеси ние сме пожертвали едно важно нещо от нашия духовен живот, а именно молитвеното събрание. Времето, в което ние можем да измолим Бога именно за тази сила, която Той ни е обещал. И Исус дори казва колко усърдни трябва да сме. Има една притча такава, където ни се казва, че вдовицата, която е трябвало да се удаде право, ходила пред нечестивия там съдия. Нарочно се казва, че е нечестив, защото той не е човек, който веднага ще даде, но не се казва, че накрая той отдава правото на вдовицата. И защо? Защото просто тя е била постоянна. Това е поучението от притчата. Постоянството. И апостолите бяха в постоянна молитва. И какво се случва в последствие? Минават тези 10 дена на молитва. Между другото, този месец църквата е обявила 10 дена също за молитва, както и предните години, точно по този образец на Петдесятница. От 6 до 16 януари тази година ще имаме 10 дена молитва. Нека да използваме това време именно по подобен начин. Ако може на малки групички, домашни групи, 2 семейства на едно място да се съберат, без да се излагаме на излишна опасност или нещо от този сорт, но ние можем да използваме това време по същия начин, както и апостолите са го използвали. И когато идва времето, което Бог е обещал, и то точно по времето на празника, който символизира точно това събитие, и когато стана денят на Петдесятницата, те всички бяха на едно място. Ето отново виждаме, те са събрани заедно. И внезапно стана шум от небето, като в учението на силен вятър, и изпълни цялата къща, където седяха. Всички бяха на едно място и тогава се случи това събитие. И следващите стихове ни описва точно даването на духа, как става. Им се явиха езици като огни, това е символа на идването на духа, които се разделяха и седна по един на всеки от тях. И те всички се изпълниха със Свети Дух и започнаха да говорят други езици, както духът им даваше да говорят. И това не е единствения път, където ни се казва, че църквата е изпълнена с духа, защото това не е едно събитие. По-късно дори ние го виждаме, изпълнението със Светия Дух, го виждаме и по-късно в други глави. Например, в 4 глава, 31 и 32 стих, след случая, когато ги залавят там, пред Синедриона им ги заплаща, им казват, няма да проповядате повече това. Те им казват, ама ние кого да слушаме? Бог или хората? Нали? Ние сме решили да слушаме Бога. По-добре е това, няма да слушаме човек. И когато се връщат, те съобщават какво се е случило, как са били гонени заради това, което са проповядвали, събират се отново заедно и не се казва, че в 4 глава на Деяния на апостолите, 31-32 стих, и като се помолиха, мястото, където бяха събрани, отново виждаме, те са събрани на едно място, се разтърси и всички бяха изпълнени със Светия Дух и с дързост говориха Божието Слово. А множеството на повярвалите имаше едно сърце и една душа и нито един от тях не казваше, че нещо от имота му е негово, а всичко им беше общо. Така че виждаме не само молитвено събрание, не само събиране заедно, не само свръхестествени чудеса, разтърсване и така нататък. Идеята е, че апостолите се събират заедно в молитва, обръщат се към Бога и Той си изпълнява обещанието. И това се от тази дейност, тази молитвена дейност, това приближаване между вярващите се вижда навсякъде, където дори в този стих не се коментира, че те са били с една душа. И никой не е казал, че нещо е само за... Нямало е мое си, твое си, аз съм по-голям, аз съм по-малък. Те са живяли заедно, задружно, като истински братя и сестри, като едно Божие семейство. И това е било духът, това е било времето. Това са били апостолите. Така са получили те това обещание. Като Библията ни говори, че по този начин, във връзка с тези събития, се изпълнява това обещание, не е ли логично да очакваме, че във времето на края, по същия начин, Бог очаква от своя народ едно ревностно търсене, заедно в молитва, единодушие, обединяване, приближаване помежду ни в молитва, с цел да довършим поръчката, която Бог ни дал.
Той е обещал, че ще ни даде средствата, обещал, че ще ни даде силата, обещал, че ще ни даде духа си, за да можем да довършим това, което Той ни е заповядал. И така, идеята за довършването на Евангелието, обещанието, което Исус е дал, например в Матей 24 глава 14 стих ни се казва, че и това Евангелие ще се провядва по целия свят и тогава ще дойде свършикът. Бог съвсем ясно е казал, че преди да дойде и да сложи край на тази история, със сигурност ще се изпълни тази поръчка, която Той е дал, а именно всички да чуят спасителната вест. Затова и е даването на Светия Дух. Това е целта на ранния и на късния дъжд. Изпълването с Духа. Защото в 4 глава по-нататък, в 33 стих, точно това ни се казва, след като отново се разтърсва място, каза се, изпълниха се с Духа и апостолите с голяма сила свидетелстваха за възкресението на Господ Исус и голяма благодат беше върху всички тях. Тоест, крайната цел, това не е, Духът не се дава за мен, за моя полза, за нещо, което на мен ми трябва, за моя промяна. Промяната вече се е случила в молитвената стаичка между братя и сестрите, когато няма нищо, което да застава между нас и между Бога. Тази промяна е предварително извършване. На тези хора, които са преживяли тая промяна, на тях се дава тази сила. И тази сила е дадена, за да имат голяма сила за свидетелстване. И Бог е обещал, че в края точно така ще подпомогне църквата си. Това е най-доброто средство, което Той може да даде. Ние често говорим за начин на проповядане на Евангелието, събираме се, правиме различни семинари, използваме различни технологии, започваме да говорим как да използваме социални мрежи, как да използваме телевизия, радио, интернет, как да използваме евангелизационни събирания, как да използваме центрове за влияние и така нататък. Ние ще говорим за материалните средства. Но знаете ли, на Бог тези неща не са му толкова важни. Не са важни парите, не са важни литературата, не са важни интернета, бързите връзки, каквито да било материални средства. Най-важното средство, което Той е готов да даде, е силата на Духа. И тогава всички тези неща ще бъдат само, така се каже, паваш по пътя, който трябва да извървим. Те не са важният инструмент, който ни трябва. Най-важният инструмент е това, че Бог ни обещал своята си сила. Духа, който да ни даде именно тази сила да завършим тази поръчка. Няма да се приключи историята на тази земя, историята на греха, докато църквата не свърши поръчката си, докато църквата не получи изливането на Духа. За по-голяма яснота, допълнително към тази проповед, препоръчвам на всеки в къщи да отвори книжката "Събитията на последните дни". Тя е сборник от цитати на Елън Уайт и има една глава, където се говори специално за късния дъжд. Прочетете всичките цитати там и ще видите каква е била атмосферата, какво е била промяната духовната, която се извършва, начина по който се извършва, кои са условията и обещанието, което Бог дава и защо се дава това обещание. И така, изпълнението с Духа. Какво разбрахме от това изследване? Бог е обещал Духа си в края на времето. Това е обещание дадено още чрез пророците, като пророк Йоел, например, и други пророци говорят за това време, времето на края, когато ще се възстановят развалини и така нататък. Бог е дал обещание, че това ще се случи. Показал го е как става в началото, по времето на Петдесятница, ранния дъжд, и ние знаем, че това ще се случи по подобен начин и в времето на края, късния дъжд. Така че ние имаме сигурността в това обещание. Но ние знаем, че тези, които изпълнят условието, както Исус им казва на апостолите, съберете се, изчакайте в Иерусалим, докато не получите тази сила. И те използват това време не просто с кръстени ръце, но започват усърдно да се молят, да изпитват сърцата си, да очистват характерите си, да си прощават един на друг, да преживяват онова духовно
освещаване, тази духовна промяна, от която са имали толкова голяма нужда, още преди това. Така че молитвата и общението между вярващи, това е което ще предшества изливането на духа. Така че времето, в което живеем, не е много добро време. Нито може да се събираме, нито имаме молитвени събрания. Ние сме пренебрегнали тези неща. Но то не е случайно. Когато духовността охладнява, тези неща остават на заден план и стават незначими, не ни се виждат като важни, не ни са интересни, не се стремим към тях. И така няма да участваме в тази главна крачка, последна крачка, която Бог ще предприеме в своя спасителен план. Защото изпълването с духа, според Откровение 7 глава, нека и това да напомня, е свързано също с едно друго нещо, което Бог ще направи. А именно, че когато Бог даде духа си на тези хора, това представлява и запечатването за времето на края. Преди да приключи благодата, преди Бог да каже край, до тук, съдът приключва, делото на всеки е решен, точно преди това да приключи окончателно, чрез изливането на Светия Дух, се извършва и запечатването на неговите хора. Едновременно с това, неговият противник се опитва да си сложи пък той своя печат, така наречения белег на звяра. Така че тези събития ще протичат до някъде паралелно, но главното е, че те са две конкуриращи се неща. И това, което Бог иска да направи, Сатана го фалшифицира, за да може той да си постигне неговото си. За да привлече други на своя страна. Колкото се може повече, дори между избраните. Молитвата и общението предшестват даването на духа. И духа се дава с една главна цел. Дава се за довършване на делото. За да имаме сила за свидетелстване. За да можем всичко това, което сме правили до сега, започнато от апостолите преди 2000 години, продължаващо през вековете, чрез жертвите и самоотвържеността на толкова много вярващи, стигайки до времето, в което ние всички днес имаме достъп до Библии, до материали, до възможности, способности, време, в което ние можем наистина да довършим това дело. Реално може да го направим. До всички кътчета на земята. Но за да можем това да го направим успешно, за да можем това да го направим истински, ние имаме нуждата от Божият дух. Нека тази година да бъде такава година, в която ние точно това да правим. Да поставим това за цел пред себе си. Да търсим нашите братя и сестри. Да търсим това общение. Да не пренебрегваме тези събирания, защото виждам, че тук в Австрия имаше 3 карантини. Сега сме в 3-та карантина. Но честно да ви кажа, като мина първата карантина, много хора просто не идваха на църква или много малко идваха на църква. Имаше тук в началото обявление, че повече от 10 човека не могат да се събират. Това беше после обявено за противоконституционно и така нататък. Но след като толкова малко хора идваха при първата карантина, с носене на маски съответно и така нататък, много хора престанаха да идват. След това, като се отмени карантината, числото на вярващите, идващи тук на богослужение, на общение, ставаха все по-малко. Не се вдигна числото. Не се върна същата бройка хора. Какво стана след това? Втора карантина. Пак църквата се изпразни по принуда. Мина карантината. Пак една малка бройка хора. Тоест, времето, което живеем, си само извинение, според мен, за нашето неглижиране на този въпрос. За нашето пренебрегване на тази голяма нужда, която имаме. Да се молим на Бога усърдно, пред Него, общо, заедно, единодушно, за да не даде тази сила, която единствено ще ни помогне да довършим делото. И сега няма да се очудя след края на тази карантина тук в Австрия, може би това е до 18 януари обявено. Хората, които ще дойдат следващата събота на богослужение, ще бъдат същата малка групичка. Защото ние точно това започваме да ограбваме от себе си. Времето, което може да отделим на Бога. Времето, което може да посветим на молитва и ревностно и дълбоко търсене на онази сила, която Бог ни е обещал да ни даде.
И това е най-големият дар, който небето е готово да даде на всеки един вярващ. Това е най-хубавият подарък. Ако към него не се стремим, ако това не ни е важно, ако това не ни интересува, тогава на празно се наричаме вярващи. Много хора ще пропуснат молитвеното събрание, когато духа ще се даде. Виждате, бяха събрани на едно място, духа се даде. На друго място пак бяха се събрали заедно на молитва, място се разтърси, изпълниха се с духа. И много хора, които не са на тези молитвени събрания, ще бъдат оставени настрани. Може би ще продължават да бъдат членове на църквата. Едни ще получат духа, други няма да разберат. И това, което тези, които са получили, ще го оценят, другите няма да го оценят. За тях това ще бъде някаква фанатичност, кой знае каква, някаква превъзбуденост. Извинявам се. Това е, което се опасявам, че ще стане преди края. Така ще се отсеят хората. Бдителността, ангажираността, нашата ревност, нашето желание постепенно охладняват с времето, с което минава. Това е най-успешното, което Сатана може да извърши. Ние много често казваме Бог да дойде по-бързо. Сатана, негов интерес е да го бави колкото си може повече, защото виждаме какво се случва от това бавене. Светският дух навлиза, успокойството все повече не завладява, формалността се засилва, дълбокото посвещение, търсенето на Бога, ежедневното посвещение в молитва, изследването на Библията, молитвените събрания, истинското дело за довършването на църквата, за тази пълна реформация, когато станем пълни съработници на Христос, всичко това е пренебрегнато и заместено с формалности, неща приличащи на богослужение, но не и истинската същност на едно служене на Бога. Бог да ни помогне да можем да се стремим към това довършване на делото. Към този дар, който Той е готов да ни даде. Тези дни на молитва, които са обявени от 6 до 16, нека да ги използваме за тази цел. Дори и виртуално да е. Дори и чрез средствата, които имаме на разположение днес, който е възпрепятстван, но нека да го използваме. Не трябва да се извиняваме, че еди какво се случва, за да не извършим тази работа, защото времето тече и може да се окаже, че мнозина получават тази дарба, работят, довършват делото, други ще останат и накрая ще бъде твърде късно. Ще ходят наляво надясно, ще търсят, но няма да получат. Времето е било прахосано. Нека да имаме тази мъдрост, нека да имаме по това посвещение, Бог да ни събуди, да проведе тази реформа лично във всеки един от нас, за да може да бъдем част от това завършващо дело преди нашият Господ Исус Христос да се завърне. Амин. Преди да приключим окончателно с нашето онлайн излъчване, бих искал да напомня на всички, че ние имаме нужди за провеждането на нашите богослужения, помещението, което наемаме, макар че в момента не се събираме в тези 3 съботи тук в началото на годината. Тези събирания ще продължават. Църковната каса, за съжаление, изтънява. Ние се опитваме да продължаваме да плащаме найема, но използвайте възможността от къщи да дадете своето дарение, с което също може да участваме в богослужението чрез материалните жертви, които ние даваме под формата на дарение и десятъци. Затова използвайте това, което е показано на екрана с банковата сметка, която е банковата сметка на нашата църковна каса, която събираме доброволните дарения, защото сега в момента нямаме физическа възможност да го правим. Това е единственият начин. Използвайте го, отделете си време и през седмицата да е, но дайте това, което е от сърце, за да може тази дейност да продължава и тук, да може да посрещаме нуждите за поддържането на това място. Преди да се разделим, нека да се помолим отново заедно и да благодарим на Бога за това време на общение. Господи, Отче наш, благодарим Ти, че ни даде възможност да изследваме Твоето Слово. Благодарим Ти, че си ни дал това обещание, чрез Твоите слуги пророците, че във времето на края Ти няма да ни оставиш сами, няма да чакаш всичко само на нас, но си готов Ти да ни дадеш тази сила, която да ни даде
именно този тласък да довършим окончателно делото, Господи, защото то е огромно и по някой път ни изглежда невъзможно, за Тебе невъзможни неща няма. Помогни ни като вярващи да осъзнаваме времето, в което живеем, колко е още по-важно. Да се събираме заедно, да общуваме в молитва и да подготвяме сърцата си за именно това изливане на Светия Дух, от което имаме най-голяма нужда. За да можем, Господи, да изпълним окончателно Твоята поръчка и Ти да се завърнеш. Не, че сме достойни, но помолиме всичко това в скъпата жертва на Христа. Амин.